Здравейте, казвам се Таня Велинова и се намирам в клиниката Медтрим Клиник в Сърбия, Нови Бановци. Бях тук, защото от 18 години взимам Кристал Мед и кокаин. Имах много голям проблем, с който се опитвам да се преборя в последните 5 години, но не успявах. Търсила съм помощ на много други места, много безуспешно. Много съм щастлива, че дойдох тук, защото успяха да ми помогнат. Доктор Алекси и неговият екип наистина са много отдадени на работата си и наистина се грижат за нас. Виждам как всички други пациенти всеки ден се чувстват по-добре, идват отчаяни от живота и всеки нов ден те изглеждат по-свежи, по-жизнерадостни, както и аз. В момента се чувствам страхотно. Атмосферата тук е много приятна, много приятелски настроени са всички и аз съм наистина много благодарна за отношението и за помощта. И моят съвет е, ако някой човек страда от същия проблем и иска наистина нов шанс за живот, да дойде тук и да остави да му бъде помогнато.